емисията ще видите. 20 нарушения са направени от НАП за изтеклите данни. Камерата на лордовете със закон за блокиране на Брекзит без сделка. Роботът Фьодор се завърна на земята. Добър вечер на 8 септември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Комисията за защита на личните данни открила 20 нарушения при проверката в НАП заради теча на данни след хакерската атака от преди седмици. Това стана ясно при изслушване на председателя на комисията и екипа водил проверката по време на заседание на Временната анкетна комисия за изясняване на всички факти и обстоятелства около случая с източване на информация от електронната база данни на НАП. Комисията за защита на личните данни е установила, че НАП не са предприели редица техническо-организационни мерки, за да предпазят личните данни на гражданите. Сред тези мерки са разписването на различни видове протоколи за работа, правила и процедури за защита на личните данни, както и права и задължения за контрола, обмена и обработката на информацията. Нарушения имало и при мерките за достъп до базите данни, липсвали процедури за управление на риска. Операционните системи, свързани с личните данни, били на ниво от 2008 година, с направени съответни апдейти, но поддръжката им изтичала януари 2020 в световен мащаб. Липсвали още политики за обработване повторно на личните данни и за унищожаването на лични данни, използвани еднократно, като например при изискана информация от НАП по определен случай. Проверката е показала още, че липсват вътрешни правила за обучение на служителите да работят с лични данни. Председателят на комисията посочи още, че Комисията за защита на лични данни прави секторни проверки и проверки според броя сигнали и жалби. За Националната агенция по приходи не е имало индикации да се налага проверка. Към момента са били направени секторни проверки в областта на телекомуникациите, образованието, здравеопазването и бързите кредити, където са били дадени съответните препоръки. С конкретни факти и данни Министерството на труда и социалната политика обори твърденията в публичното пространство, че от 1 януари 2020 година законови промени ще позволят масово отнемане на деца. В обширна публикация на сайта си ведомството коментира всички спорни моменти, които може да бъдат превратно тълкувани с политическа и друга цел. През последните месеци религиозни активисти, организации на лишени от права бащи и необвързани с тях граждани организират протести срещу това, което наричат въвеждане на норвежки модел у нас. По аналогия със специалната служба Барневерн в скандинавската страна, която е критикувана заради твърде крайните мерки, които предприема при сигнали за деца в риск. Според недоволните, българското семейство е застрашено като институция и само с един телефонен сигнал ще може да се отнема децата от него след намеса на социален работник без заповед от съда, като това може да се извършва и от частни фирми. За 7 септември е насрочен голям протест. Промените имат за цел да отразят затварянето на всички домове за деца и подобряват координацията при закрилата на децата, тъй като тя не е отговорност само на социалните работници. Повечето от измененията в закона за закрила на детето са терминологични и проистичат от промяната в дефинирането на социалните услуги. С тях не се въвеждат чужди модели и идеология, категорични са Социалното министерство. В позицията на Социалното министерство се подчертава, че сигналите не са достатъчни за прилагане на мерки за закрила и още от 2006 година е записано, че анонимни сигнали не се разглеждат, освен в случаите, отнасящи се до насилие над дете. До края на септември ще заработи електронната билетна система на БДЖ, обяви транспортният министър Росен Желязков. Очаква се в следващите седмици да бъдат обявени търгове за нови влакове и локомотиви. Именно заради остарялата техника, с която работи, БДЖ продължава да трупа огромни закъснения и да не изпълнява разписанията.
БДЖ вече обяви търг за 40 нови вагона, тъй като всичките 300, с които разполага, са на по 35 години. Очаква се да бъдат обявени още две обществени поръчки за 15 нови мотрисни влака и 6 локомотива. Освен закупуването на нови мотрисни влакове и локомотиви, БДЖ планира и ремонтирането на сега съществуващите, така че да намали закъсненията по гарите. БДЖ разполага с 128 локомотива, 15 по-малко, отколкото е необходимо. Липсата им води до закъсняващи влакове и промяна на графиците. Модернизацията ще струва 100 милиона евро и трябва като минимум да спре продължаващите закъснения на влакове. Ремонтите и купуването на нови влакове и локомотиви ще се реализира на три етапа в следващите 10 години. Едва 41% от ромите в България изразяват доверие в полицията, а само 22% вярват в правосъдието. Това показват данни, представени днес от Европейската комисия по повод прилагането на стратегиите за това малцинство в Европейския съюз. Пояснява се, че ромите в България са 750 000 по данни на Съвета на Европа от 2012 година или 10,56% от населението. Допълва се, че 37% от циганките и 12% от циганите у нас сключват брак преди да навършат пълнолетие. Като голям недостатък се отбелязва масовата липса на здравни осигуровки сред българските роми. Отчита се, че съществува опасност при струпване на роми да избухне насилие, да настъпи смут в обществения ред и да се извършват различни престъпления, включително с употребата на огнестрелно оръжие. Европейската комисия отчита положителните мерки, предприети от нашата страна, като безплатното осигуряване на детски градини, предучилищно образование, обучение на начални учители. Отбелязва се, че у нас съществуват програми за осигуряване на заетост, за съвети и насърчение на ромите в търсенето на работа. Като правилен подход, комисията оценява въвеждането на така наречените здравни посредници, които разясняват възможностите на ромите да получат лекарска грижа. Приветства се осигуряването на ваксини дори за ромите в отдалечените краища на страната. Препоръчва се всички мерки за това население да бъдат тясно съобразени с нуждите на място. Започва проучвания за изграждане на летателна площадка на язовир Мандра. На последното заседание на Общинския съвет в Камено съветниците дадоха своето съгласие. Община Камено ще участват с проект съвместната инициативна рибарска група. Идеята на Община Камено е да се изгради летателна площадка на язовир Мандра. Тя ще се използва за малки летателни апарати, като дронове и хидроплани. Така тази част на язовира ще се превърне в атракцион. Тя ще е за забавление, за обучение на деца, нали, на възрастни. На последната сесия на Общинския съвет съветниците одобриха предложението на кмета на общината Желю Вардунски да започнат проучванията за изграждането на летателната площадка на язовир Мандра. Венецуелската прокуратура започна разследване за държавна измяна срещу опозиционният лидер Хуан Гуайдо, който през януари се самопровъзгласи за президент. Повод за началото на разследването е станало предполагаемото намерение на Гуайдо да отстъпи на Гвиана спорна територия край река Ескибо, съобщи главният прокурор Тарек Саб, смятан за близък до управляващите чависти. Според получената информация, Гуайдо, Ванеса Нойман и Мануел Авенданьо са участвали в незаконни преговори за отказ от историческите претенции на Венецуела в района на Есекибо в замяна на политическа подкрепа от страна на Великобритания, добави Саап. Изявлението му беше публикувано в акаунта на прокуратурата в Туитър. Според прокуратурата това се равнява на държавна измяна. Венецуелското правосъдие вече започна няколко разследвания срещу Гуайдо, включително за незаконно финансиране, нарушаване на забрана за напускане на страната и узурпиране на президентски функции. Горната камера на британския парламент одобри законопроект, който цели да блокира излизането на Обединеното кралство от Европейския съюз без сделка в края на октомври. Нормативният акт изисква от премиера Борис Джонсън да поиска удължаване на членството на Обединеното кралство в Европейския съюз с 3 месеца, ако парламентът не одобри сделка или не постигне съгласие за напускане без сделка до 19 октомври. Камерата на лордовете одобри законопроекта без официално гласуване. Очаква се да бъде подписан от кралица Елизабет в понеделник и да придобие силата на закон.
Немска подводна обсерватория, използвана за събиране на научни данни, изчезна от дъното на Балтийско море. Станцията е била поставена на морското дъно през декември 2016 година в забранена за корабоплаване зона в района на крайбрежието на Германия. Стойността е около 300 000 евро. Липсата на съоръжението била забелязана на 21 август, когато то спряло да изпраща данни. Към мястото, където се намирала станцията, били изпратени водолази, които вместо нея открили само останки от кабелите, по които се предавали данните. Специалистите изключват версията подводната обсерватория да е била отнесена от течението или унищожена от морски животни, тъй като двата и блока тежат съответно 520 и 220 кг. Местната полиция е започнала разследване и призовава гражданите, които са видели необичайна активност в района на 21 август, да се обърнат към властите. Роботът Фьодор се завърна на Земята. Човекоподобният робот е създаден от компанията Андроидна техника и Фонда за перспективни изследвания на Русия. Спускаемият апарат на руския космически кораб Съюз МС-14 без екипаж, но с първия руски хуманоиден робот Фьодор на борда, се приземи в казахстанската степ на 147 км югоизточно от град Жесказган. Корабът се разкачи от Международната космическа станция по-рано тази нощ. Фьодор, който пътува с него, в бъдеще може да бъде използван за работа в открития космос, а по време на настоящата си мисия той предаде телеметрична информация. Православният свят празнува Рождество Богородично, наричаме го още малка Богородица. От рано сутринта започнаха празничните литургии в Бургас. Хиляди граждани запалиха днес свещи за здраве пред иконата на Света Богородица. Поредният музикален фестивал Това лято, който събра хиляди хора в Бургас, за да се забавляват заедно. Турнето на Иван и Андрей One Love, което се превърна в символ на любовта, културата и изкуството, гостува за първи път в града. На сцената излязоха едни от най-добрите български и македонски изпълнители. Под звуците на хубава музика, забавни игри за малки и големи, бургазли и гостите на града се забавляваха на поредният музикален фестивал, който се организира това лято в Бургас. Според хората, организирането на подобни фестивали ги сплотява. Смятам, че е окей, хората са събрали и се чувстват супер, което е много важно наистина и най-вече сплотяване. Мисля, че колкото повече такива фестивали, толкова повече популяризираме града си и по-голяма посещаемост има от туристи, гости на държавата ни, чуждестранни. Да, разбира се, всеки един фестивал е повод за забавление, за радост на хората, така че Бургас ви приветства с концерта, който сте направили за нас и благодарим. С всяка година културната програма на община Бургас става все по-богата и хората имат възможност да се докоснат до българските и световни звезди. На фестивала излязоха едни от най-големите български и македонски звезди. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.